Уважаеми зрители на телевизия Алфа, преминаваме и с гостиото на Добро утро, българи. При мен вече Николай Александров, народен представител от коалиция Обединени патриоти от квотата на партия Атака. Добро утро, господин Александров. Добро утро. Няма как да не потърся и вашия коментар във връзка с това, което се случва през последните 48 часа около връзката с ЧЕС. Как вие ще коментирате? Доста се спекулира, доста се манипулира, но в крайна сметка предполагам, че и днес, между другото, по-късно ще стане ясно какво точно ще се случва, предвид изслушванията, които ще се проведат в Комисията по енергетиката и спецслужбите. Но все пак, вашите наблюдения и вашия коментар до този момент. Първи ми коментар, колкото и странно звучи, че винаги, когато отида на някой международен форум и тук в държавата почва в РИКИПИ, сега пример беше точно същото, отидох в Мексико на икономически форум, връщам се РП-та, Гинка или Гичка Върбанова закупила РП и така нататък. Ще го закупува в процес на продажба в момента. Да, в процес на продажба и прочее. Принципно, сега първото странно нещо е, че това става факт, че сега се истеризира. Аз лично знам, че това РП, че ЧЕС специално върват за продажба, даже има публикации преди повече от година. Знам за няколко компании, които са опитвали, няколко бизнесмени, той Марешки излезе, където излезе и каза, доколкото знам и други като Ковачки са опитвали да купуват ЧЕС и така нататък. Но сега успя Гинка Върбанова от Пазарджишко. Да, да. Гинка явно е по-пробивна, отколкото Марешки и Ковачки взети заедно. Но тук насетне въпросът е не само до това. Въпросът е защо се истеризира в момента? Защо не се поде инициатива, още докато течеше цялата процедура? Аз въпреки това смятам, че не е късно, дето се казва и ние да се включим, т.е. ние разбирате държавата. Най-малкото НЕК, БЕХ, ЕСО... Кой да се включи от страна на държавата? Българска банка за развитие? Не, НЕК, БЕХ, ЕСО. Това са компаниите, които са изцяло държавни, които имат ресурси и капитала и могат да закупат, примерно, част от ЧЕС. Защото това е модерният процес на национализация. Ние говорим на национализация, одържавяване, като щете му служете. Повечето от тези думички плашат инвеститорите, повечето от тези думички плашат всички проевропейски ориентирани, западноевропейски, пазарно-економически и така нататък. Но това е пазарен принцип. Изкупуването на акции или дялове на едно предприятие или едно търговско дружество е абсолютно пазарен принцип и този пазарен принцип направи Виктор Орбан в Унгария. Ние сме го давали много често за пример. Добре, вие имате ли информация, кой купува в момента активите на ЧЕС у нас? До това, което знам по публикации, по медийни публикации, тъй като аз още не съм ходил да чета въпросните листа, знам за въпросната Гинка Върбанова, да, нейната фирма. Знам, че има две банки, които са издали документ, който представлява заявление за готовност да отпуснат кредит в определен размер. Едната е в размер на 180 милиона евро, другата е в размер на 80 милиона евро. Възможно е да седат зад Гинка Върбанова офшорки. Между другото, според българското законодателство, това също го четох. Може ли офшорка да оперира сектор като енергетика? Мисля, че няма. Според нашето законодателство няма ограничение каквато и да е търговско дружество да оперира където и да било. Което е пропуск за законодателството. Но тук не говорим за покупка-продажба на автомобил, на супермаркет, тук говорим за енергопреносната мрежа на половин България. В общи линии в нашето законодателство дали си купиш автомобил, баничка или РП е приравнено едно към едно. Колкото и грубо звучи, просто законодателя до момента или те, които са били на власт, не са го прецизирали. Интересното е, че сега се опитат абсолютно всички, нали, го фърват върху наши. Казват, да, бе, вие участвате във властта. Да, господин Борисов каза, че това е опит за сваляне на правителството. Абсолютно може да се възприеме като опит за сваляне на правителството. Представи си, ЧЕС реши, че трябва да върви към някакви процедури по спиране на тока, по подмяна на мрежата, която ще доведе до загуба на електричество в определен район. Примерно София. Що пак не? Защото са готини. Това според те няма ли да доведе до протести? Е хипотеза в момента. Но... Естествено, то всяко едно нещо е хипотеза. Тя дали парите на Гинка Върбанова са налични е също хипотеза. Кой си и зад нея също е хипотеза. Ние в момента боравим с хипотези поради проста причина, че има ограничена информация. Разбрахте ли позицията на БСП? Сега те за одържавяване или против одържавяване на РП-тата са? Вчера господин Желю Бойчев от трибунка, не знам дали сте запознати с този материал,
заклейми идеята, че зад Гинка Върбанова седи Българска банка за развитие, съответно зад Българска банка за развитие стои Борисов. Един вид Борисов иска и държавата да закупи ЧЕЗ. Някаква такава е логиката на Бойчев. Същевременно пък БСП казва, че искат одържавяване на ЕРП-тата, но пък са против Българска банка и държавата да участва. Не мога да разбера точно какво се случва и каква е позицията на БСП. Първото, което е одържавяването, може да стане, пак казвам, на чисто пазарен принцип. Имаме търговска сделка в момента, която не е изповядана. Тя е в процес на изповядане. Тя е процес, да. От тук Гинка не е закупила още ЧЕЗ. Гинка не е купила милимундърчи, един киловатт не е купила от ЧЕЗ, освен ако не си захранва офиса. Да, да. ЧЕЗ. Добре. От тук насетне ние какво може да направим? Държавата в лицето на правителството може да вземе решение, не да протаква, нали? Защото според мен тези дискусии, да, хубаво, ще проведат днеска дискусии двете комисии. С какво ще излезне? Ще излезе някой пореден скандал, тук си го дъвчаме по медиите целонеделно. От тук насетне правителството може да вземе решение да участва с най-малкото блокираща квота. Кажат, примерно, че не мога купат. Господин Сидоров казва, следното държавата да придобие 34% в ЧЕС, защо не е във всички РП-та и във всички отрасли от националната сигурност? То това е абсолютно задължително, според мен. Значи, пак казвам, връщам се на това. Орбан и урбанизацията в Унгария върви точно по тази линия. Те не отдържавяват, нали, не отиват като комунистически строй с пистолет в главата и дай тук предприятието. Те го правят съвсем интелигентно. Абсолютно пазарно. Продаваш акции на борсата. Хубаво, купувам ти акциите на борсата. Тук по същия начин. Продаваме акции. Има ли държавата пари да изкупи тези активи? Да има. Въпросът така. Откъде ще дадат тези пари? Ако щете и през Българска банка за развитие, ако щете ги с вътрешни механизми, включително на НЕК, на БЕХ, на ЕСО, не случайно ги спомена. НЕК, ако е губещо предприятие, повечето казва, че е губещо, то БЕХ е печелившо предприятие. ЕСО абсолютно, то е мега печелившо предприятие. Електросистемният оператор, даже това му е част от нещата, той наблюдава цялата енергийна система. Защо пък да не си вземе част от ТРП-то, за да може да ги контролира? Нали, да. Части от тази енергийна система. Така че от тук насетне ние можем да вървим в такава процедура. Ние все пак сме го искали години наред, ние обясняваме как това нещо трябва да стане държавно. Държавата има възможността в момента да излезне и да си го купи. Защото на мен не ми е пределно ясно как може да развали сделката. Тази сделка се извършва в Чехия. Аз това е първото, което не мога да осъзная. Да, то звучи много готино. Аз го разбирам това нещо и чисто политически, нали, че се опитва да се прави пиар. Ама тя се извършва на територията на Чехия. Ние там нямаме юрисдикция. Освен ако не влезем в международно. Но говорим за отрасъл от националната сигурност на Република България. Не може да нямаме законодателство във връзка с това нещо. Аз това, което забелязвам, няма. Нашите предложения, които са били назад в миналото, не са се приемали. Сега е идеалният момент да бъдат приети. Да си го удържавим на базата на пазарен принцип. След като чешкият министър-председател казва, че той също има така подозрения към тази сделка и не е доволен от нея, да минем към една от едно държавно предприятие. Има такъв момент в сделката, че проблеми за корупция в самата Чехия бяха пренесени от БСП в България, беше изкуствено създаден скандал. Въпросът може да е обвързан за проблем с корупция в Чехия, който е изкуствено пренесен чрез тази сделка в България. Което също е момент на дебат. Не се знае информацията, която достига до нас, коя е истина и коя не е. Това е възможно, както също е възможно. ЧЕЗ е собственост, ако не се лъжа, 70% на държавата Чехия. Да. И 30% на различни инвестиционни фондове и така нататък. Включително и пенсионни фондове. Защо тези 70% примерно държавно участие не се заменят с 70% българско участие? Вместо чешко, примерно българско. Ако това нещо е невъзможно, поне 34%, т.е. държавата да има блокираща квота, какво значи на хора, защото всеки вика, ви го говорите на малко какво е. Това означава, че всяко едно увеличение на цена, увеличение на дял в капитал, инвестиции, преразпределение на дивиденти и така нататък се взима с решение повече от 2/3, което е 67%. 34% или т.е. 1%, който е над 33%, е тъй наречената блокираща квота, без която като глас не може да се вземе такова решение. Следователно, държавата, без да участва толкова активно в управлението на дружеството, може да контролира всички негови решения.
Може ли това да бъде първа крачка вече към пълното 100% одържавяване на ЕРП-тата? Естествено. Ако съответно моделът проработи, да. И тук естествено ние не говорим само за ЧЕС. ЧЕС е едно от три. Даже едно от четири, защото във Варна има още едно. А то е много малко, това е Златни пясъци. Но едно от три, едно от големите. Ако другите тръгнат да се продават, какво правим? Изпадаме в същата хипотеза. Окей, разваляме сделката за ЧЕС, което, пак казвам, не знам как ще се случи. Но разваляме хипотетично сделката за ЧЕС. Идва следващия. По какво ще го оценяваме? По външни критерии? По икономически критерии, по това дали е оперирал някъде. За какво трябва да изгубим възможността, т.е. да не реализираме възможността България да си върне част върху тия ЕРП-та? Да. Ние това нещо го говорим от години. Това не знам как си го представят хората. Защото и в проекта на БСП никъде не се казва, не те казват, ама да се удържи. Ама то е много лесно. Когато те бяха на власт с ДПС, защото ти го чете преди малко, чакат изслушването на министър Драго Стойнев и Петър Чубанов. И двамата от БСП по това време. Министър на икономиката, министър на финансите. Тогава те го отказаха това нещо. Аз съм бил в зала, аз съм го гласувал това. Добре, господин Александров, темата ще продължим и в следващите издания на Добро утро, българи. В оставащите ни 10 минути към края на нещо предаване, искам да поговорим и за участието, което вие взехте в Мексико Сити, в Мексико. По-конкретно, уважаеми зрители, става въпрос за трета министерска конференция на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие на тема, драги зрители, подпомагане на малки и средни предприятия и предприемачество за производство и приобщаваш растеж. Ваши колеги ми изпратиха снимки от това нещо. Колеги, нека да ги пуснем за покритие от срещата. Кажете, господин Александров, как премина срещата в Мексико и защо пък подпомагане на малки и средни предприятия, предприемачество за производство и приобщаваш растеж. Вие с това започнахте, върнахте се от Мексико и заварихте скандал в държавата. Да, всеки път, когато напусна държавата, било то в ПАСЕ, било то някъде другаде, винаги се случва нещо друго. Някакъв струс има, определено. Това, което... Какво представлява самата конференция, да отговорим на самата, този въпрос? Самата конференция, това е един икономически форум на едни страни, които са основно най-високо развиващи се страни в световен мащаб в момента. България това, е включена? България е със статут на гост наблюдаващ. В зависимост от различните формати, в които ние може да участваме, като това е Small and Medium Enterprises, т.е. малки и средни предприятия, 2018 година. Тук естествено мога да видите наречения отбор, това е ръководството на OECD, т.е. OECR на български, като те дават новите тенденции за развиващи страни. Развиващи страни, които говорим като Южна Корея, като Япония, като Щатите, като Великобритания. Това са страни, които членуват там, там членува включително Европейския съюз, като цяло, нали, нека има представител на Европейския съюз, отделните страни, членки също. На този форум присъстваха, примерно, вице-премиера на Белгия присъства министъра на икономиката на Аржентина, редица други министри на икономиката. Интересното беше, че този формат в момента е насочен и най-вече дебатира на темата малки и средни предприятия и бъдещето им в страните, които членуват в ОИСР. Оттам насетне, причината за това нещо е най-вече, че 85% от икономиките се градат на това нещо. Като изключиме, примерно, Южна Корея, където са основно големи компании и части от Япония, то всички останали страни членки, които са, нали, Китай, така нататък, нали, най-големите икономики в света, голямата част са малки и средни предприятия, които те в момента акцентират върху тяхното финансиране, модели на развитие, на какви пазари, ролята на човека, т.е. на работника в това малко дружество, като тук вече се акцентира върху създаването на условия за подобряване на неговите умения. Т.е. тук се акцентира върху умения, как се развиват, до каква степен са овладени от тези умения от дадения работник и какъв е неговия шанс той да се развие по начин, който да развие и самото предприятие, т.е. малката и средна компания. Говорихме много, интересна беше темата с финансирането на малки и средни предприятия. Ние там взехме дейно участие в този панел, тъй като те са разделени на plenary sessions, т.е. пленарни заседания, които бяха три, както и на два панела с по три joint sessions, които са по едно и също време се правят дебати върху различни точки.
Много активно ние взехме участие в тази сфера, която е с финансирането. Искаме да разберем какво правят останалите, което ние пропускаме, за да може да видим какво може да привнесем при нас и какво ние можем да дадем като инициатива. Дайте пример. Примерно при нас има много по-развита програма за насърчаване на малки и средни предприятия, които са стартиращи такива, т.е. като наречете стартъпи. Ние сме на второ място след Германия в Европейския съюз по стартъпи. Нещо, което повечето хора ги удиви. Да, вярно, ние имаме и те наречената голяма смъртност. Официална статистика на този стартъп, доколко той е успешен в крайна сметка. Ние финансираме нещо, но... Да, така е. Ние ги финансираме от тук на след, финансираме инициативата на българите да могат да се развиват, да развиват малки и средни компании. Имаме много добри примери, които са в сферата на стартъпите. Другото, което обаче пък видяхме, че ние не притежаваме към този момент и ние го нямаме, това е държавни гаранции за получаване на кредити при преференциални цени от търговските банки. Нещо, което примерно изразиха Япония, които японският представител, техният замминистър на икономиката, той точно това обясни, че те върват в тази посока, това е нещото, което те насърчават. Основно повечето страни съвпадаме по това, че предоставяме банкови кредити, че там, където има държавни банки, каквито е случая, примерно с ББР при нас, се предоставят кредити на малките и средни предприятия, включително за оборотни средства, с които те да оперират. Говорихме за регулаторната рамка, в която могат да се поместят тези малки и средни предприятия, защото, както каза господин Гори, който е председателя на OECD, той каза следното нещо, че по време на преди кризата регулациите бяха сведени до минимум. И всеки викаше, няма нужда от регулации. Дойде кризата 2007-2008 година, започна се, давайте регулации, направи се свръхрегулация и стигна до един момент, където председателя на Съюза на малките и средни предприятия в Европа излезна, каза, вика, ние в един момент не можехме да дишаме. Оттам насетне се започна сега, пак почнахме да махаме регулации, да облегчаваме и така нататък. Но въпросът е, че ние трябва да намерим един баланс. Това беше другото нещо, което говорихме за регулациите за баланс. Имаше 4 основни стълба, върху които се коментираше като цяло целия форум. Той беше в рамките на 3 дни. Много натоварващо, защото с пътуванията, които са по 12 часа полети между Европа и Америка, ти практически не се наспиваш. Нека за финал още веднъж да пуснем снимките и ако може да приложим нещо от този форум, от чутото, можем, от видеото, от предложеното, какво може да се предложи сега? Това е начинът, по който трябва да разсъждаваме върху малките и средни предприятия. Начинът, по който действително с един пламък се защитаваше, както от мексиканския министър на икономиката, по същия начин се защитаваше от аржентинския му колега, както и от председателя на ОИСР. Ние трябва да разберем, че насърчаването на този вид бизнес, на тази вид стопанска инициатива, първо развива нашето общество, развива ни начина на мислене като бизнес, развива заплатите, защото тези сектори, в които влиза малки и средния бизнес, в България, да, ние смятаме, че това са примерно малко магазинче. Но на Запад те смятат, че примерно това може да бъде малък завод от химическата промишленост. Ние може да мислим по много по-различен начин, може да мислим много по-грандиозно, да търсим пазари, да ги развием, да развием по този начин доходите на нашето население и да развием хората като цял. Да. Това е едно от нещата, които в момента върви, ако щете, грубо да го наречем, като мода, световна мода. Ние определено има какво да направим още в тази посока, но сме и направили много, пак казвам, в тази посока. Няколко думи, впечатления от Мексико? Една държава доста далеч от България в крайния свет, различни хора, може би... Мене по-плашещото ми беше, че още на летището ме предупредиха, че трябва да ако реша да се разхожам по улица, трябва да има 20-30 долара в мене, защото в портфела никакви документи, защото някой може да излезе и насочи оръжие, аз трябва да му дам портфел, без да правя нищо. Висок нива на престъпност. 37 000 убити за миналата година. 37 000 убити в Мексико. Да, само че не при пътни инциденти. И аз иначе съм впечатлен, като цяло изключително голям град, невероятно огромен град. За Мексико Сити, предполагам. За Мексико Сити, това преди години беше най-големия град в света. Предполагам, че още е така. Невероятно огромен град. От небостъргаче до Ковтори. Да, град на крайности. Но все пак и те са много
самите мексиканци не успях да ги усетя толкова много, защото ние на форума предимно сме се срещали чисто в официална среда. Не сме, не сме дебатирали, не кажа, ще фаваме някой от улицата, ще го разпитаме за култура. Но това, което съм виждал, примерно по деца вика, повечето хора гледат някакви филми или някой пътешество, гледаш там. Успя ли да напазаруваш и с това да завършим нещо, да купиш минерална вода, нещо дребно от първа необходимост, както се казва, да направиш едно сравнение с цените в България, предполагам, това ще бъде по-интересно. Успяхме ако трябва да бъда честно, успяхме за цялото това време, понеже там беше много голяма жега, около 30 градуса, си купим кола. Колата беше по-евтина, отколкото в България. По-евтина, отколкото в България. Да. Друг пример с цените имаш ли? Ами, друг пример, чак такива неща не сме си пазарували, защото ние нямахме толкова време. По време на форума. Добре, благодаря ти. Благодаря ти. За съжаление, не остана много време да говорим по темата. Може би редно да продължим в някои от следващите издания на Добро утро, българи. Благодаря ти още веднъж за разговора.